Виждаме, че Турция е изключително отбрана в действията си. И аз не мисля, че ще видим Турция като един яростен противник на Русия в какъвто и да бъде, в който и да е период от управлението на Ердоган. Защото, ако се сещате, имаше доста срещи преди войната в Украина между Ердоган и Путин, където винаги оставаше един приятелски оттенък след тези срещи. Даже ги даваха как единия черпи със сладолед, другия усмихнати, въобще. Разбира се, това може да е само шаблон за пред хората. Но все пак е послание. Това не беше много отдавна. Аз смятам, че Русия е подсигурила добре фланговете си преди да започне тази война. От към Азия фланга е абсолютно подсигурен. Това мисля, че е ясно на всички. Както казах, с Турция. Там, разбира се, има и, да кажем, държави с буферен статут, като Грузия и Армения, които биха попречили просто заради местоположението си да стане директен сблъсък между Турция и Русия. Но естествено, това, което трябва да се отбележи, е феноменалната руска политика от към страна на Китай. Защото ако Русия не беше подсигурила гърба си с Китай, и разбира се, тази политика, това сътрудничество продължава доста години вече, но просто се личи, че този ход е бил планиран доста отдавна, между другото, за руското нахлуване в Украина. И Русия излезе изключително подготвена в това отношение с този съюз с Китай, макар и неофициален. Мисля, че е ясно на всички какво се случва там. Още повече, че там се говори за военни доставки, които не се крият от Китай за Русия, за газови доставки от Русия за Китай. Просто нещата са, според мен, доста по-дълбоки, даже отколкото ни се представят. И не само това, както знаем, Русия има добри отношения с Индия. Ако погледнем картата и погледнем БРИКС, ще видим, че това са всъщност най-големите държави по територия в света, или да кажем едни от най-големите, а със сигурност най-големите по население, понеже Китай и Индия са над милиард. Така че когато медиите нашите и западните заговорят как целият свят е срещу Русия, това е поредната пропаганда от страна на западните медии. Между другото, имаше едно много хубаво изказване на индийския министър-председател, който каза, че Европа трябва да спре да мисли последния начин, че чуждите проблеми не са европейски, но европейските са на всички останали. И това е много прав, разбира се, защото да, ние сме европейци, но все пак трябва да бъдем честни. Европа най-малкото не е това, което беше от към влияние, тъй като щатите буквално окупираха всичко. Окупираха целия свят. Ако щете, добре, може би с малки изключения, но там, където не са го окупирали военно, те са го окупирали културно до голяма степен. Столицата на Либерия се казва, просто така ми хрумва в момента, столицата на Либерия се казва Монровия. Ако се казва Монровия, защото е кръстена на Монро. Разбирате ли за какво влияние културно става въпрос? Сега в момента, например, има някои доста абсурдни моменти от, ако щете, от ежедневието, от нашето българското ежедневие. Бях чул някъде, че едно дете е научило руска дума и я повтаря, и това беше, да кажем, проблем. А същевременно нашия език се е напълнил с англицизми. Establishment, съпортвам, лайквам, въобще каквото се сетите, много са, наистина са много. И в това няма абсолютно никакъв проблем. Думата дори не е правилно да се изговори, така тя е българизирана, но тя остава англицизъм. Така че американското влияние наистина е много силно,
чисто културно, ето може да вземете за пример естествено Хелоуин, който не е точно много ясно как той се вписва на нашата, на нашата българска култура. Ние всъщност имаме кукери, така че има как да гоним злите сили. За щастие в провинцията забелязвам, че тези неща се ценят доста повече. Има предито обичаите и традициите на, на българина. И това въобще не е изненадващо, между другото, защото културния код се пази именно в, в провинцията. Големия град, един голям град като София, той не е способен да пази културен код. Тук може би много хора ще се засегнат, но това са реалностите. Тук не става въпрос само за София, става въпрос за всеки голям мултимилионен град. Дори, ако искате, вземете Берлин, особено Берлин даже, който не е ходил, може да отиде и да види, че там трудно ще намерите нещо, за което да кажете ето тук, ето това е лицето на германската идентичност. Колкото и да е странно в столицата, но просто така са устроени столицата и това от край време. Те привличат много хора, много народности, много култури, много разбирания, много религии и така нататък, и просто се получава един голям мишмаш, ако щете, това. Получава се един мишмаш и там културният код просто не може да вирее. Прекалено много нови неща, които идват постоянно, които са интересни за изследване и така нататък, и просто се губи. Губи се идентичността. Ако ви харесва това, което правим, може да ни подкрепите по много начини, и финансово, и нефинансово. Ще оставим линк в коментарите за местата, където може да ни последвате и да ни подкрепите. Ако това ви харесва, тук може да оставите по един лайк, да се абонирате за канала, да оставите коментар, четем всички коментари, поне се стараем. Иначе, ако искате да ни подкрепите финансово, може да го направите в Patreon и Locals. В Patreon качваме видеа само за абонатите там. В Locals качваме анализи под формата на статии, които отново са само за абонатите в Locals. Разбира се, това са начини, по които може да ни подкрепите, никой не задължаваме, но ако искате да продължаваме да слушате подобни неща, да се информирате по един алтернативен начин, това много би ни помогнало, разбира се. Искам да благодаря на абонатите ни в Patreon, които към момента вече са двама, Криздим TV и Даниил Бронарски. Благодарим и на двамата. Благодарим на всички останали, които ни гледат и слушат. И до скоро!